Pozdrav svi dečki, dobro u tom kanalu na jako tako mi je denska dečki. Prema reakcija na otopes na 2 bona, odnosno 2 bona All Eyes on Us, tako da, odnosno Sito oči na nas. Tako da započnemo da vidimo što ima ova pesna. Tako da, ajde, znači 2 bona se momentalno hit v Makedonija, tako da ajde da vidimo. Baš me interesira. Urban Records, znajte se to. Da namalim samo malko. I odime. Au, autofocus maska ima i... Ima i Niko HD takva isto. Tuka ima emisijata. One again. И why you kill this one again? Убив бит, убив лупе, убив дупе, мозко куче, не ме собирам купе. Я съм див, я съм лупе, били глупе. Ми се допъкъс потът, пощо е на много, от много различни видео и от много различни сцени сниман. Ти ке утнеш, моят име кванко в уте. Money on my mind, не можам да се собирам. Fuck bitches and days, лига та да ви я долувам. Е, нема, пунка спали ме, нема, време за вас. Не чека, иди нагледам. И, кой добър сам? Е, нема, пунка спали ме, нема, време за вас. Да, овие сад много го носят сега моментално. Много деца го носят. Добър сад. Исти от таков има и златен. Нагледам и тоа се за мен. Светла е копари, стрелец, колко на гуера. Първа лига, скупа слика, реме дело. Но на дело, те модели, също вади шеки. Средният пръст мога да е секоя штука. Ше, е, ден за ден. Ахаха! Еве го, тоа е тоа, Чигаритов. Ден за ден, също вадам е утрен. Ти е доли, я ги знам, пуша я кай нас. Дай ми фиш да полетам и залепам на пас. Гасер мак, сам изпремен фас. Сам я колко вреда му All Eyes on Us. Сето, играва я вода. Сето, Ми се допага Мерцедес от G-класата. И патиките 97-ците. Ау, Барселона. Раунд 2. Кой бит? Вади кешо, дай го. Много добро, много и стори. Много ми се допага аудиото, едноставно все по-добре и по-добре се усекла песна. И шо правиш тук? Шо е това в устата? Яко. Добро песничо, но малце по-кратко от обичните два бона песни. Али интересно клипче, т.е. интересно песниче. Мене скоро ми се допаги аудио, той е супер, спотът исто така много добър. Ме зачудя само английски на слуфовой път. Чудно малце. Срана два бона, али да. Той е този песната, знам дека и за реакцията. Знам дека вас ви се допаде, ако е така, стиснете лайк, стиснете субскрайб. Поставете дел от най-яката рима в Гевгелия, а по-широко. Така да, то би било това. Така да, то е това. Поздрав сите. Чао.